успяват да се съхранят редици документи, архивни материали, които днес ни помагат да възстановим пъзела на историческите събития. Това, което Александър Пелтеков по време на своя съзнателен живот успява да съхрани, са повече от 1000 движими културни ценности, някои от тях с изключителна стойност и ценност, което прави архива трудно охраняем, трудно съхраним. И в посока на неговото опазване изключително голяма роля изиграват предприятите действия от община на кмета на Благоевград, доктор Атанас Камбитов, архива да бъде съхранен и откупен от община Благоевград. В тази посока неговото смело и дълновидно решение е подкрепено с решение на Общинския съвет и всички вие знаете, че в края на миналата година става възможно придобиването на архива, на този ценен архив за нашата общественост. Като историк бих искала да ви кажа и да споделя с вас, че без историята ние сме просто прашинки, реещи се в космоса, без минало и без бъдеще. Но благодарение на хора, които са отговорни към историческата истина, днес можем да кажем, че ние съхраняваме нашето минало и ще имаме своето бъдеще. Като директор на Регионален исторически музей Благоевград и като историк, за мен ще бъде изключителна чест и удоволствие да връча плакет за принос в опазване на културно-историческото наследство на доктор Атанас Камбитов, кмет на община Благоевград. Приятели, с огромно удовлетворение днес присъствам тук на откриване на изложбата. Удовлетворен съм, защото този архив е там, където му е мястото. Мястото му е тук, в Благоевград, защото много от тези документи касаят нашата история, нашата съдба, паметта на нашите предци и бъдещето на нашите деца. И най-важното са те, защото нашия ангажимент и отговорност е да пазим историята. Удовлетворен съм и за друго, че показахме, че сме град с характер, че сме хора с характер и може би сме единствения град, община в България, която е взела такова решение и е съхранила едни исторически документи по този начин. Сега откриваме част от архива, но намерението на общината е това да стане част от постоянната експозиция, която ще бъде представена, дай Боже, след време, в музея на Македоно-Одринското революционно движение, което ще изградиме. Стъпка по стъпка, бавно, виждате, че въпреки усилията на много хора да пречат, ние си вървим в правилната посока.